На ГЕРБ Бойко Борисов отново правителство и единствения, зад когото застава министърът на отбраната Атанас Запрянов. Въпреки това, остро разкритикува министъра на външните работи. За външния министър ние не носиме никаква отговорност. Няма да има никаква подкрепа, защото той променя доктрината, която имаха външните работи, отбраната и нашата партия. Се съобрази, ще направя да се съобрази в последствие. Начало на битката за новия парламент, лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов заложи на дама и даде предложение за бившия кмет на София с критики към настоящото управление на столицата. И като идвах назам и разбрах, че и ти си тук, не съм го говорил. Тези буквално безхаберници. Пият, карат, бият се с милиционерите. И си седат общински съветници, човек. Разкритикува и бившите си партньори в управлението на страната ППДБ заради обвиненията към ГЕРБ и ДПС. Поне моите наблюдения, че не виждам как ще се събереме пак. Защото забелязвате ли, аз една лоша дума не казвам за тях. Защото има много хубава поговорка, където плюеш, после може да се наложи да лижеш. От Пловдив съпредседателите на Продължаваме промяната също обявиха, че не виждат ход назад към ГЕРБ. Пеевски не иска да загуби властта в прокуратурата, Борисов не иска да бъде под риск, че ще бъде осъден. Няма как да седнем с Пеевски и Борисов пак и да преговаряме пак, защото те няма да се променят, докато тази връзка съществува. Много хора си мислят как едва ли не ГЕРБ са ни изиграли и така нататък. Истината е, че ние ги изиграхме. Ние ги накарахме да направят това, което те не искаха. И в момента, в който се усетиха и казаха, ама ние повече не можем, ние казах, добре до тук. Василев не коментира решението на Зелено движение да не се яви заедно с ППДБ на изборите.